Здравейте хора, аз съм BG Monster и днес ще играем малко Clash of Clans. Но преди да почнем да правя атаките, ще ви обясня какво става и защо не съм качвал от доста време. Първо, защото е ваканция. Второ, защото нямах възможност. И трето, търсих някое друго приложение, което да си едитвам клиповете и да снимам. Но намерих това да снимам и затова обаче поне намерих едно приложение, което да едитвам клипове. Казва се Filmora Go. В Google Play може да го свалите. Не знам какво ми става днеска, хора. Хубаво е, може да правите някакви яки интрота, обаче стига да имате някакъв хубав клип, да кажем в Paint си правите логото и други неща. И в това приложение може да направите някакво интро с музичка. И яко е. Свалете се го, пробвайте го. Сам не разбирам как да свържа два клипа. Да кажем интрото, с което направих, с този клип. Се проверя, щом не може, се очаквате този клип без интро. И да, стига съм ви говорил някакви простоти. И нека да ви обясня. И нека да почнем с играта. Нещо какво да апгрейдна първо. Бараките са ми макнати, а скоро време ставам Town Hall 6. Значи само тия колекторите и мините не са ми готови. Всичко друго без бомбите също са ми готови. Сега бе. Мога още не палят това да е нищо друго апгрейдна. Те са шегува с мене. Оле, мале. Не обръщате внимание на лайтнинга. Той е смотан. И понеже няма какво друго да апгрейдвам, се апгрейдвам бомбите. И докато се апгрейдват, може да видите лар. Караме лар. Някой ни е какво са направили? Водихме. И сега водим, обаче втория атакува мене. И да. Общо взето водим тук. 24, както виждате. Сам първия и деветия. Но и сега мога да атакувам деветия, но с другия си акаунт. Разбира се, тук първия нашия приятел малко фейлна. Но кога се правиш? Тук са ни атаквали. Те нататък от този акаунт. Ще атаквам деветия за шестия си. Виждайте. Това е моя акаунт, който опитах да го направя да е без тени. И за сега се получава добре. Четвърти танхол съм. Да. Почти макснат съм. Остават бараките тук. Оръжията и сторичи са мъкнати. Това ми остана. И тея. Общо взето това е за този акаунт. Аз много не го играя. И не играя друга си ръжда дупка. Защото съм заед с главния ми акаунт и тоя, дете на телефона. Де сме сега. И да, сега докато търся някой, който може да отнеме много време, или може да не отнеме никакво време, още от началото. Giant 4 левел, окей. Поемам ги. Пускам лайтнинга, защото не ми пука. Аз съм BG Monster, изобщо не ми пука за някакви си тъпи джайанти. 4 левел. Дето изглеждат някакви супер страшните. И пускам барберианите си. Те се справят. И докато те се справят, пускам джайантите, айс уизардите и арчерите. Сега мисля къде ги пусна. Бам, бам, бам. Това е стратегията. Пускам арчерите до някакъв близък дефенс
и да ги скъртват лузовете и ако се ги пуснат да чистят. Обикновено не ги правя така, обаче сега се налага. Защото джантите, докато ги разсейват, му преспокойно да си разбивам нещата. Ето тук е бърбене, че ящерите чистят. Малко ресурс, но доста купи. Става. 2 звезди. Общо взето, на мен не ми трябва толкова много ресурси. Освен за танко, друго не ми трябва. И ето тук. Да знаете, скоро ще има поредица. По-скоро 2 поредици. Правилно развитие на Танхол 6 и правилно развитие на Танхол 7. И общо взето, да, от този акаунт се направи правилното развитие на Танхол 6, от другия правилно развитие на Танхол 7. Защото на това ми останаха само бомбите, както видяхте, и мините колекторите, а пък на другия ми акаунт, BG Monster, ето го, тук ми останаха само това Wizard Tower, Air Defense 2 левела и това. Бомбите са ги апгрейдвам по време на Танхо. И тия бараки, де са ги апгрейдвам също. Макснал съм си армията. Още ето ми ето тая армия използвам в момента. 30 барбериан, които не трябва са 30, а 25, а 10 джайнта. Не знам защо е така. 2 Ice Wizard, 5 Wizard, 10 джайнта, 2 гоблина, 3 Wallbreaker. Ето ми е бараката, от която правя ангелите и уизовете и другите подобни. Вижте, всички тия неща са ми 10 лева без това. Тия двете са ми 9. Което скоро може да го оправя. Арми камповете са ми макснати. Ето. Да, знам защо са така. Защото е 30. Защото днеска преди 1 час ми стана последния арми камп. И нали има място там и първите ми неща са тия в бараката. Общо взето дефенсите съм добре към тях, само нали ви казах кое. Бомбите и тях скоро ще го направя. Имам парите за Танхол 7, мога сега в момента да го направя, но не искам, защото първо искам да направя това Wiztower, това нещо на 3 левел и това нещо да го направя. И ако правя това 7 Танхол, се направя Air Defense 4 левел и това нещо 3 левел. И това нещо след като свърши, започвам да апгрейдвам бомбите и като ги апгрейдна, почвам да апгрейдвам бараките. И така се го направям. После ще ви обясня по-подробно, като снимам от таблета си. Сега да реквестна нещо. Опа, чакайте малко, че малко сгреших. И втората сетка за епизода. Знам, че няма да е много интересен, но просто няма кой да се гледа. Дай да видим има ли нещо в Клан Касъла. Няма. Явно обаче. Опа. Тук направих голяма грешка. Но кой да се прави? Почти унищожих Арчер Тауъра. Мортера единия. Окей. Бум-бум-бум-бум. Визорди. Бум-бум. Един Арчер. Тук така ще ги лъжа. Се лъжа Мортера. Бум. Мортера убит. И време за барч атака.
Ай, служителите ми умряха, майко. Майко, стана зле. Голяма ли уйстава там ги разцепи моите. Но имам уизърчи. Сега да се надявам тия хора там да не умрат, а уизърдите да останат живи. Защото те са ми надеждата и барберианите. Друго нямам. Уизърди, давайте! Атака! Атака! Давай! Една звезда имам. Кеф. Най-сетне една звезда. Шегува с мен. Ще трябваш да атакваш само точно тия. Ох, майко. Това мортар е супер тъпя. И приключихме. Общо взето това беше атаката. 10 купи. И не малко пари. Това е добре. И сега, че не съм направил нищо. Никаква армия. Ай. И хора, вижте, имам 351 джема, а пък още не съм минал мисията с купите. Това означава, че хора, ако мина мисията с купите, ще ми станат съвсем малко джемове и ще мога да си купя четвърти работник.